Вижте хора какво намерихме. Вижте от самото начало. Втори епизод. Просто нямам думи, не знам какво да кажа. Късмет ли е, какво е. Копахме си бренчманинг само направо. Ето там са стълбите. Това ще е втора част, между другото. Ще ги разделим на части. Аз ги копая диамантите. Не! Само два постижения ми трябва. Ето ги стълбите. Нали той копаеше там. Взимам един. Взимам още един. И ми оставаш другите два на мен. Взимам още един. Взимам още един и остават отдолу 4. О, леле, дай кирката, дай Ето кирката. тя е кирката. О, брат. После ми я върни. Да, бе. Само да нема лава отдолу, защото... Еми внимавай. Много лаги, бе. Нямаше никаква лава. 4 диаманта в тебе и 4 диаманта в мене. Прави 8. Айде да си направим кирки. Човек не ги хаби веднага след като сме ги взели, бе. За какво да ги пазиме, като е по-добре да си направим кирки? Не е ли по... да, всъщност е... Не, една кирка ще направим. Да, бе. За обсидиан, бе, човек. И да си направим enchanting table. Добре, да, ма направи си ти такова, ще ни останат 2 диаманта. Защото тези кирки, нали се сещаш колко време ще се хъбат? Да, много. Аз даже си направих. И Тяхте. 1560 блока трябва да щупим. Знам. Само да си направя... Аз ще изчакам. Върни се и вземи ония редстоун, къде е назад. Аз тъкмо докато си направя кирка, докато изкопая и той е там. Добре, бе, човек, развихме се. Само да нямаме къща. Нали, освен това, да ти казвам. Аз първо ще си изхъба каменната, обаче, нали, не ми се сърди. То всъщност няма за какво ми се сърдиш. Да, естествено, той аз ще го направя. Нали, имам тук някаква каменна. Аре. Така, да. На теб ти остана един диамант, нали? Да, и на тебе. Зеления редстоун там. Да. Добре. Супер се получават нещата. Наистина не сме читвали, заклевам се. Защото много хора така, все едно, че сме читнали. Не сме. Правете си каквото искате, мислете. Не сме читвали. Да, не сме наистина. Няма смисъл от читване, тъй като иначе ще влезем в някой сървър, къде има евенти и ще си направим кефа, нали, да си вземем диаманти и всякакви такива. Обаче, според нас, целта наистина е да се развиваш, не да... Нали, разбирате. Не, разбирате ли. Какво правиш, бе? Що пишеш? Сега е мой ред да намеря диаманти. Аз обаче мисля да довършим къщата следващия епизод, защото... Всъщност да, защото много ще стане. Първо, те нали стана 3 части, обаче... Просто не ми се занимава днеска. Подкрепям те. Спри да чупиш тия факли, бе, брат. Ти щупи ли си каменната кирка? Още не. Супер айрон. Лазурит. Вземи го. Не, брат, че го остава. Що? Що па да го взема? За какво ми е? Всъщност да, наистина, за какво ни е? Да, бе, знам, че е за боя. За нещо го използваме. Лазурит още. Взимай, аз копая само в моята част. Оп, айрон. Верно, и тук при мен има. Оп, голд има при тебе. Стига, бе. Какво, бе? Нищо не съм правил.
Като ми свършат торчовете, аз да приключвам. Що? Диаманти, диаманти! Абе, Да! колко? Еми май е един. Два. И отзад има кол. Ела да видиш. Не бе, не искам. Да ги взимам ли? Естествено. После ги делиме. Да бе, да. Всичко е общо, няма да делим. Да, е. Слагаме ги в честа на кой каквото му трябва. Нали не е постоянно да си правиш инструменти. Добре, супер се получиха нещата, хора. Дори по един-два диаманта да събираме. Все пак е нещо, нали? Изтръпнах отново, не знам защо. Ох, как забива и лаги. Знам, че много лаги, ама наистина другия път, че такова ме на него сървъра, т.е. ще направим сървъра, той ще го направи. Човек, то от интернета, това мой интернет точно, че е много зла. Не от интернета, бе, от компютъра ми е. Всъщност да, той ти е много слаб и по-малък сървър хоства. Той е по-малък, по-немощен компютър хоства сървър. Да, то по-добре по-мощен компютър да хоства. Да, точно. Еми аз имам три диаманта в мене, ти колко имаш? Един? Аз ли? Имам 6. Откъде бе? Еми тук ще намерих. Верно ли бе? Да. Човек, казвай да ги снимаш, защото хората наистина може да си помислят, че читам. Наистина ли бе, човек? Да бе, честно. 9 диаманта. Ние сме големи от трепки. Ти напред ли си или назад? Напред. Напред съм. Какво? Знаеш колко напред съм? Да, ама аз копах кол. Ти имаш ли факли, бе? А? Факли нямаш ли? Не. Тоест факли имаш ли? Не. Когато ме подсети, дай да се прибираме и да спираме, защото... Да, и аз стигнах до дърт. Искаш ли верно? Какво? Да се прибираме. Ние нали сме си вкъщи? Не бе, аз се прибираме в къщата. Да бе. Той тя е една къща. Колко камък събра? Ето тук над тебе има. Айран. Не съм го видял въобще. Той още не е такова. Той ти още не си стигнал до него. Аре, се прибираме, че трябва. Искам да ставам. Ти къде си, бе? Напред. И аз тръгнах веднага ти като предложи. Тук е пещата. Печката. Я напред сме стигнали. Така, следващия път ще донеса малко кол. Не бе, не дай го запушва тук. Да бе, няма. Да знаем къде сме открили първите си диаманти. Вижте да натисни тап и вижте твоя интернет е по-бърз. Кое да натисна? Тап. Да, обаче но е от интернета. На мене в последните 10 дена наистина интернета ми е много слаб и това го забелязах. Обаче пак ми лаги, значи не е от интернета. Да бе. Има връзка с интернета, но според мен и по-скоро от мощността на компютъра му лично е много слаб. Ела са направо отвънка. Так му щях да кажа, нали става за игране на Майнкрафт, ама точно за Майнкрафт не става, да. Да. И понеже открихме... Крави ли са това, бе? Не. Понеже открихме диаманти, само един път ще читнеме, т.е. да направим само ден. И ако искаш, дай да довършим къщата за 5-10 минути. Да бе, да. Защото няма смисъл да правим трета част. Нали покрива от кабел? Еми да, нали така се разбрах. Ама наистина следващия път сървъра ще е твой, защото... Добре бе. Трябва да лагим.
трябва да... В смисъл, кажете ако се чуя много слабо, защото се забравям да говоря точно в микрофона. Какво да казва, бе? Ние сигурно ние нямаме и 10 гледания. Айде имаме 45. Обаче наистина имаме 45 гледания за колко? За една не, за 10 дена. Все пак го кажете. Да, ще се радваме от това, че нали сте написали коментар. Защото трябва да Че ни гледате. знаем. Тоест това е знак, че ни гледате и ние се радваме за това. И все пак ако е така, ще трябва да видя да си купа сигурно нов микрофон или просто да с моят приятел Алекс да намерим начин да... Да бе, ние нали сме най-големите техничари, брат. Да са. Аз горе-долу разбирам от техника, но... И ти като мене, да си правиш светли, да си Бе, правиш... не така, не така. Как? Отвори го отгоре. Да, направи си го ти. Имаш диамантена кирка, нахалник. А ти нямаш. Еми има, аз го направих, ти ще го довършиш. Имаме ли пясък, защото ни трябва пясък? Не, отивам да взема. Ама не, дай да приключваме, защото вече стана малко... Добре, тук изцяло стъкла ли ще слагаме? Какво казваш? Тук само стъклата ли останаха? Да, само стъклата. И най-вече втория етаж, ако ще правим... Той няма да е за сега. Първо трябва да си направим чантик тези глупости. Тоест трябва да експлорираме много пустинята, за да мога да намерим село. Може би, нали, евентуално крави и да. Само да оставя нещата в честа. Да и аз тук да... 3 диаманта. Аре бе, слагай диамантите. Да бе, верно. Чакай. Така да изглежда готино. Да бе, стълби ни трябват между другото и от другата страна. Наистина. Една. В мене има една. Ето, сложих я. От другата страна обаче малко по-трудно ще. Добре, всъщност, да. Ела тука, да финишираме клипа. Чакай. Дай геймот 1 да се качим горе, на покрива. Как ще се качим? С геймот 1. В къщата не е много симетрична. Не е точно там средата. Къде? Еми там, където ти го направи. Чакай да видя тук какво е. То не се забелязва, едно блокче е само. Да, едно-две бокс. Значи, на къде беше планината? На там. Това оцели са, какво са, бе? Къде? Това са цветя, омага. Къде, бе? Равин! Айде, ела да завършим клипа. Добре, ама тук има равин. Добре, стига си експлорвал, бе. Ще го правим друг път, айде. Така. Нали. Води, аз ще вада диамантената кирка. Дув. Джаз. Взимам ли ти? Не ме би, бе. Джаз Стига, бе. Джаз FM. Добре, айде. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте и чао от мен. Чао! Да, чао. До скоро или там каквото е. Добре, чао.